един на два от Царско село в Бистрица. Влагането на двубоя на Лудогорец с Арда и потенциално при победа тук преди двубоя на Разградчани срещу Дунав, ЦСКА можеше да се доближил само на 3 точки от първото място. Сега обаче ситуацията е съвсем различна и при победа в тази среща ЦСКА ще бъде на 6 точки зад Лудогорец с 2 изиграни мача повече от Разградчани. В момента разликата е 9 точки. При положение, че Лудогорец е изиграл 22. Стоянов вече в половината на ЦСКА много бързо пренася топката. Старозагорци от собствената в противниковата половина без нарушение. Присъствието на трима централни бранители в схемата на игра на Беро е да, възможности на Крум Стоянов и на Стив Фуртадо да бъдат изключително активни в предни позиции, постоянно да помагат в офанзивните действия. Жълт картон за Октавио Мантека за нарушението, което извърши край страничната линия срещу Брадли Мазико. Първо официално предупреждение в матча. Ян Малинов сега. Конте. Към Алион Фау. Лична техника от Алион Фау. Нарушение на Кристиан Малинов. Геннадий Ганев е резервен вратар за Берое. Милен Желев, Мартин Камбуров, Никола Маринов, Ям Еледже, Виктор Генев и Иван Минчев са опциите пред Димитър Димитров. Убеден съм, че в даден момент от срещата Мартин Камбуров със сигурност ще се появи на терена. Нарушение на Кристиан Малинов. Фаул срещу Алион Фаул. Старта на 25-та минута в село. Загуби Октавио Мантека. Използва ръцете си Георги Ангелов, за да спре Стефано Белтраме. И въпреки претенциите, че тук Георги Ангелов трябва да получи жълт картон от Стефано Белтраме. Постои да видим дали такъв ще му бъде показан. Да. Врата да разпределя атаките. Просто български футбол няма по-добър от него при играта с гръб към противниковата врата. Сблъсък между Стив Фуртадо и Евандро. Нарушение в полза на Берое. Фаулът бе не срещу Стив Фуртадо. Кери. Справи се временно с Ахмед Туба. След това обаче Крум Стоянов помогна на Туба. Играем Кери извърши нарушение. Лесно се да иска отсъждане тук. Претенциите на гостите са за опасна игра на Кристиан Малинов, който стигна до топката. Да, но бутоните бяха поставени напред на ЦСКА. Мазико, Белтраме, нарушение на Теди Мезак срещу Стефано Белтраме. Жълт картон за втори от тримата централни защитници. Гай Макота, сбърка Гай Макота, Ахмедов към Кристиан Малинов. Кристиан Малинов в наказателното поле, пада Кристиан Малинов. Очевидно вече опитва да спечели дуспа тук. Много неестествено спря краката си Кристиан Малинов. Поне така изгледаше в реално време. Затова играта продължи, поне според мен. Може би трябваше да опита да завърши атаката Малинов. Тези неточности обаче се наблюдаваха на 2-3 пъти при разиграването на Беро и то в много невралгични зони бъркаха старозагорци. Още един шанс ЦСКА да контратакува. Жълт картон и за Стив Фуртадо трябва да има. И такъв вече е показан. Още една неточност, още едно нарушение срещу Брадли Мазико. Скара официални предупреждения и на Октавио. И на Стив Фуртадо, Брадли Мазико. Още веднъж падането на Кристиан Малинов в наказателното поле. Хубаво е, че не бе предупреден официално Кристиан Малинов тук, защото това бе... Ето как след няколко опасности пред вратата на старозагорци, след статични положения и центрирани от тъгов удар най-вече, при ударите на вратата. Смъкна топката Мазико и бе фаулиран. Още един жълт картон.
Този път Крум Стоянов официално предупреден. Четирима от петимата дефанзивни футболисти на Берое вече с официални предупреждения. Единственото изключение Ахмед Туба и Георги Ангелов, и Крум Стоянов, и Теди Мезак, и Стив Фуртадо с жълти картони при оставащо почти цяло по време до края на матча. Успя да се справи отново Валентин Антов, срещу него бе извършено нарушение в последствие. Не е доволен Алиюн Фау. Успя Алиюн Фау да се измъкне от Валентин Антов. След това имаше нарушение. От Георги Ангелов, подаване към Алиюн Фау. Алиюн Фау с Валентин Антов на гърба си. Пада Алиюн Фау. Отново и тук без реакция. Това е Стоянов. Използва много добре тялото си Валентин Антов, струва ми се. Имаше известно задържане. За мен и тук Ивайло Стоянов постъпи правилно, така както постъпи правилно и в наказателното поле на Берое преди малко. ЦСКА ще има страхотна опция по левия фланг на атаката. Крум Стоянов. Топката е във вратата на ЦСКА, преди това обаче е отсъдено нарушение на Крум Стоянов срещу Иван Торицов. Иначе върна на Нита, прати топката в собствената си врата. Всъщност на Ибрахима Конте е нарушението, не на Крум Стоянов. Още веднъж. Начинът, по който Крум Стоянов премина през Иван Торицов, имаше обаче сблъсък между Торицов и Конте. Именно заради този сблъсък, ето тук, попадението бе отменено, иначе върна Нита прати топката в собствената си врата пред погледа на Мартин Камбуров. Имаше нарушение обаче на Ибрахима Конте.